Внимание! Тази събота, 26 юли, ще получиш последното послание от Вселената. Не го пропускай. Няма значение дали си чула предишните знаци, но ако игнорираш този, може да загубиш всичко. Рискуваш да изпуснеш шанса за щастие, любов с човека на мечтите ти и живот, изпълнен с изобилие и радост. Вселената е чула твоите желания и е готова да ти подари всичко, за което си мечтала. Това е твоят момент. Не го изпускай. За да приемеш това благословение и да заявиш правото си на щастие, направи 3 стъпки. Първа стъпка – натисни сърчицето вдясно точно сега. Това са твоите истински промени, които принадлежат само на теб. Вселената те благославя и тези промени скоро ще влязат в живота ти. Вселената показва, че скоро ще се върне човекът, когато толкова силно искаш до себе си. А също така ще се сбъдне мечта, която си смятала за невъзможна. Втора стъпка. За да задействаш тези промени, започни с активиране на късмета. Използвай това аудио, дори ако го запазиш в личен режим. След 17 минути ще получиш специален знак от съдбата, който ще те изненада. Готова ли си да приемеш това, за което толкова дълго си молила Вселената? Омръзна ми да доказвам, че думите ми се сбъдват, но помощта ми е безплатна. Трета стъпка. Посети линка в профила ми, за да научиш всички детайли и да вземеш гарантираните дарове, които Вселената е приготвила за теб точно сега.